господин Кръстев, поредна пета контрола, трето равенство за Марек в тези проверки през лятото. Първо коментара ви за този двубой срещу един така добър съперник като септември. Да, правилно казано. До преди два месеца бяха в професионалния футбол. Запазили се така по-голяма част от състезателите. В началото, първите 5-6 минути, така тотално бяхме дали инициативата на отбора на Симитли. Спечелиха и статично положение, фаул, ъгъл, удар, след което леко-полеко така влезахме в мача. С включването на Еню се вижда, че имаме доста така разнообразие и ако използвам идея пълноценен, мисля, че така доста ще помогне на отбора. Идеята в халфовата линия ли е да помага, защото така ни направи впечатление, че повече там се задържи. Значи определено ние в дефанзивен план няма какво да искаме в него. Ще искаме в предни позиции положение, когато топката в него, да организира нашите атаки, да помага вътре на момчетата с говорене, както го и прави. Това искаме, знаеме го Еню какво може. Само му пожелавам да бъде здрав, за да няма така контузии. И от тук насетне мисля, че отбора ще придобие друг така облик и по друг начин ще изглеждаме и в фаза атака. Имам забележки към първото полувреме. Лесно така губехме топката. На моменти давахме по-продължително инициативата на отбора на Симитли. И други неща, които ще ги кажа вътре на момчетата. През второто по време, така и вие видяхте, изключвам едната ситуация, която направиха там отбора на Симитли, имаха се претенции за гол. Оттам насетне всичко опасно беше пред техната врата. Доста ситуации. Но пък пропуснати, това няма ли да се окаже фатално, значи, в официални трябва... мачове? Фатално не бих казал. Не бих казал фатално, защото дай Боже да ги създаваме тия ситуации. Ще изчистиме до началото на първенството, има време, ще изчистиме и ще бъдем по-концентрирани със сигурност в официалните мачове. За мен е много добра така проверка срещу добър отбор. Добре, говорихме и по време на коментара, че така разполагате с изключително къса, мога да кажа, скамейка, и това е един от малкото отбори, който не привлече футболисти. Тук единствено Цанко Томов, който не го видяхме, и може би ще кажете и защо не играе Цанко в този. Значи Цанко от вчера не е на тренировки, той момчето работи. Чакаме го тук да се разбереме, да видим дали има възможност да съчетава и работа и тренировъчен процес. Ако няма, вече ще търсим варианти, не сме се отказали. Ние искаме си даваме така, това ни е пътя, да даваме шанс на нашите момчета. Убеден съм, че имаме нужда така от един-двама, но като цяло отбора има потенциал и с привличането на един-двама ще изглеждаме по съвсем така по друг начин, ще бъдем много по-стабилни и ще имаме и други опции, както казваш, за различни варианти. Но на този етап няма и така трудно да се работи в момента, защото картони и контузии във група са често срещано. Има го това нещо. Виждате, че даде последните 10 минути. Пуснахме двама състезатели, които няма да разчитаме на тях в първенството. Чужденци са и двамата. Ако има вариант да ги оправяме с картотеките и с документите, може би един ще го привлечеме, но това е въпрос така на по-дълъг процес. Не извършваше почти до край, което говори, че няма конкурентни футболисти на скамейката, а пък ако тръгне един негативен резултат на официален матч, трудно може да измислиш трима футболисти, които да очакваме да поменят и да знаеме го това нещо, знаеме го. Не сме се отказали, но искаме и с наличните футболисти да работиме и да променим и техния менталитет, възможности, ако ще да и качества, да се усъвършенстват и да показват потенциал. Затова сме ги оставили тези момчета. Искаме да им го дадем този шанс и се надявам да го хванат, защото прав си, ако няма резултати, знаете какво следва. Никой не е застрахован и така нататък, но това е нашата политика, да си налагаме наши момчета. Членовете обаче ще разберат, защото тази политика означава отбора да бъде оставен да работи на спокойствие, да не се търси въобще каквото и да било като цел, като класиране някъде напред. Защото в момента виждаме колко много отбори направиха така удари с привличането на спонсори, привличат футболисти и да виждаме, че нали, поне 5-6 отбора са с много по-финансов ресурс от Марек, което означава и по-добри футболисти в тях. Така, може би е така, но това, че нямаме цели или не се коментира, не се шуми около нас, не означава, че ще бъдем някакви пасивни или само ще чакаме мач за мач и
ще търсим да бъдем конкурентно способни на най-добрите и, да, и резултати да търсим, които да радваме публиката тук, това, което каза. Днеска така всички момчета ги изпратиха с аплодисменти, за което им благодаря. Явно, че виждат и те потенциал в тях, както и ние. Надявам се да не се лъжим и от мач на мач да вървим по-добре. С Димитър Чечев какво се случва? Той имаше контузия от миналата контрола. Той е с разтежение, беше тук на резервната скамейка. Чакаме го да се възстанови. Чакаме го и той е опция в атака. Имаме още един-два варианта. Нали, малко по-късно ще влезе така в тренировъчния процес, но знаете как е. Сега почва А-групата, другата седмица Б-групата. Ако отпадне някой състезател, който наистина имаме нужда и сме убедени, че ще дигне нивото на отбора, ще привлечеме. С оглед тези контроли, които изиграхте вече, как виждате конкурентните отбори и имате наблюдение от тези няколко приятелски матча? Определено мога да кажа, че няма да бъде като миналото година, както ЦСКА се беше откъснал. Аз съм убеден, че сега ще има едно ядро от 5-6 отбора, които ще върват така в близка дистанция и ще бъде интересна Югозападната група. Включвам и нашия отбор там, независимо, че така още не сме готови и имаме нужда още един-двама състезатели. Надявам се така да максимално затрудняваме всеки един противник и да вземем максимума и тук на Бончук и навънка.